Той същия то. Същия то, дето залива. Това като облече жълто. И го позна. Аз изпъкна. Той там. Ай, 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 ай
Дай. Ай, гледайте малко, бе. Къде ще капаци има към че? Сам да кажа, бери брей, стара! Дава. Аре, излез, бе! Мина. Браво, Вени! Пробвай! Да, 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 да
Брати, сидіть у клітці, да? Костяче, ми стоїмо, да? Чао, мати. Куя,
Абе, му си тая на Вилито е. Да. Що за кой държи там? Кой държи? Кой ще е там? Ще рикошет. Нищо! Браво, браво. Как
Мы боя время уж. Ай, он
nećemo u cilj. Той го е, блъскай го е. Просто трябваше да му застане, да не му даде тук, да го блъскат. Тя са си на един крак и кой да го бутне, той се клати. Застани му стабилно, да видим къща ще бутне. Дай, ще я сбърка. Дай я по-бързо сега, дай я по-бързо. Знаеш, ама ръката ти е разпирана, не е прибрана до тялото. Some.
Venko. Kad je tamo. Пак спим, спим, спим. Ну, что ты играет не. Късмет. Имаше нарушение, ама давай, ама Алекс, тръгвай. Запах, как-то полку. О, Фави, играйте.
Дай му идите, бе! Затваряй го по-бързо, бе! Защото не мисля.
Те двама човека, той е по-близо топката. Играят и не мислят. Не, сега девятката там. Дето им напълни кошницата, пак са мичък. Татска топката. Не се пускай, не се пускай. Дай, Вени. Браво! Въртя пак пресъднат. Изчакай, дай ме сега! Навътре! Запази го, биме! Бутай сам! Той стига до него и се дърпа като. Той стига до него и се дърпа като. Стига до топката и се.